Положи начало на първа атака на Левски в този матч. Подаване за Дарко Тасевски, който преминава бързо средата на терена. Жуазиньо намери позиция в ляво, ще му подава ли Тасевски? Точно така. Жуазиньо вече е в наказателното поле. Ниска топка. Тасевски връща топката назад и Седрик Бардон отбелязва първия гол в този матч. Още във втората минута Левски излиза напред в резултата. Много бърза контратака на сините. Беше проведена по един идеален начин, след като Дарко Тасовски намери Жуазиньо. Ниско подаване към Седрик Бардон и след като цялата защита и вратари Йордан Господинов бяха елиминирани. Левски излиза напред в резултата още във втората минута на матча. Виждате още в повторението на вашите екрани. Хубавата атака на Левски, разбира се, Жуазиньо свърши прекрасна работа тук, а и Тасевски, вместо да се опитва сам да стреля, реши, че е по-добрият вариант, а той се оказа печелив. Юниор, поне метър зад синята защита. Дълга топка към Зе Суарес, който успя да издебне бялата защита. Ще се справи ли с Дяков? Зе Суарес в наказателното поле. Финт на Зе Суарес търси позиция за стрелба. Удар по диагонала и това е 2 на 0 за Левски. Успя да излъже защитата на Славия Зе Суарес. Залъга първия момент, че ще подава към Еню Кръстовчев. След това финтира Богомил Дяков. Получи там може би някакъв лек рикошет. И 2 на 0 за Левски. И на Зе Суарес му върви очевидно на този стадион. Втори матч и втори гол. Още веднъж момента, в който Зе Суарес беше срещу двама бранители. Финтиране напред към Дански. После стреля много хитро и много точно по диагонала. И в даденото от съдията продължение на първото по време, Левски успява да добави още един гол. Един в началото, един в края. Грешка, много груба грешка на Георги Сърнов и сега възможност за белите да види какво ще направи там Дюлгенов. Вратата е празна, центриране не можа. Ребек се размина с топката и сега възможност за Жуниор. Той е сам също Георги Петков и това е 2 на 1. Жуниор реализира. Положението трябва там Седрик Бардон да спира Галин Иванов. Добра игра на Николай Петров. Белите успяха някакси да отнемат, но в крайна сметка Николай Димитров. Удар на Николай Димитров с левия крак и това е 3 на 1 за Левски. Много хубав гол на Николай Димитров. Виждате, че голяма част от попаденията днес паднаха след груби индивидуални грешки. Славистите успяха да се преборят за тази топка в своята половина, след което не намериха начин да изнесат. Тя стигна до Николай Димитров и хубави му удар с левия крак. Прави резултата 3 на 1 и ми се струва, че предрешава спора в този матч в последната 90-та минута. Така било писано на сините да вкарват в началото и в края и на първото по време и вече тече, но със сигурност ще има и допълнителен бонус, тъй като играта в момента е спряна. Футболист на Славия, това е Дюлгеров, получава лекарска помощ. Хубавия шут на Николай Димитров, който направи безпомощен Йордан Господинов. Иначе, като натръни бяха сините в последните 10 минути, трябва вече да кажем, че след като получиха гола, те успяха да вземат инициативата и буквално вкараха Славия в тяхната половина. Не знам дали белите не свършиха и физическите сили, защото ми се струва,